Здравейте, борци за равенство и социална справедливост. Днес ще си говорим за привилегиите. Какво точно е привилегия? Това е възможността да не мислиш за пола си, за сексуалната си ориентация, за цвета на кожата си или етноса си, защото те никога не те ограничават. Тоест, кои са привилегированите хора? Има една група, за която много често говорим в интернет. Не защото цялата група по някакъв начин е лоша или почиска останалите, но тази групата, която има власт, която държи всички привилегии и която в много случаи не се поставя мястото на останалите посредством емпатия, за да разбере тяхната гледна точка, за да разбере тяхната позиция. И поради тази причина по този начин всъщност става причина за това проблемите в обществото да останат. И това са белите, хетеросексуални, сис, което означава, че тяхната полова идентичност отговаря на това, което им е дадено като пол, когато се родили. Мъже. Това ще четете характеристики. Съответно, днес ще си говорим за мъжка привилегия, за привилегията на белите хора. Няма да говорим за привилегията на хетеросексуалните, но също по подразбиране, както знаете. Ако имаме герой някъде и той е примерно мъж, ни автоматично по подразбиране не решаваме, че е хетеросексуален, или ако жена, нали, хетеросексуална и така нататък, да не говорим, не бинарна полова система. След тая. Въпросът е, че ще наблегнем на мъжката привилегия и на привилегията на белите хора. Мъжката привилегия води до сексизъм в много случаи или просто до ненадигане на глас, когато в дадени ситуации някой, който не е от твоята група, е засегнат, т.е. унеправданите, т.е. жените в случая, или хората, които не се идентифицират като мъж. Както казахме, не е бинарна полова система, за нея ще говорим малко по-късно. Мъжката привилегия води до изнасилвания, води до вярването, че жените са притежания на някого, което естествено е базирано на вярването, че жените не са хора, или поне не са същите хора като нас, те имат различни характеристики, те нямат същите чувства, желания, стремежи, амбиции, чувство за вина, чувство за отговорност и така нататък. Те са различни. Затова е толкова безкрайно дразнещо, когато отново и отново ни се повтаря в медии и така нататък, че кой може да разбере жените? Всеки може, стига да иска. Така че, да, изнасилванията, които стават ненаказани. След това имаме убийства. Имаме убийства в следствие на отказ. Има мъже, които преследват жени, предлагат им всеки ден да излязат с тях. Жените отказват. И в един момент мъжете решават, че тези жени, които са им отказали, са виновни, макар че няма как да заслужиш любов или секс или нещо такова. Това не е нещо, което се заслужава, това е нещо, което се дава доброволно и само по взаимно съгласие. Така че, колкото и да се стараеш, не е въпросът в старанието, не е въпросът в настоятелността, не е въпросът в това, че нещо ти се полага. Не ти се полага. Не можеш да го изискваш, не можеш да го очакваш, не можеш да го заслужиш. Но тъй като мъжката привилегия учи мъжете, че те са в центъра на света, че всички съществуват само за да им угаждат, че жените са тяхно притежание, само се измислете за имената в българското общество. Иванова, т.е. на Иван, Иванова, всъщност, да наблегнем на това, че Иван притежава момичето, за което става дума. И след това в много общества първо жените принадлежат на бащите си, след това принадлежат на съпрузите си. Кога точно принадлежат на себе си? През целия си живот е верният отговор и не би трябвало това да бъде по някакъв начин ограничавано или оспорвано всъщност. И другото нещо, което ставаме свидетели, е как в дадени случаи, и това е реална ситуация, мъжете казват: аз дадох невербалното си съгласие за нещо, това ми костваше толкова много, а твоите реални усилия, твоята реална работа, инвестирана в това нещо, не е чак толкова важна. Тя няма значение. Моето невербално съгласие беше по-важно. Както, примерно, реална ситуация в моето семейство. Мъж каза на жена си: аз съм се съгласил
Ти вече от един месец го работиш и сега се отказваш от него. Как така ще се откажеш? Аз съм си дал съгласието, представяш ли си? Направил съм толкова голямо нещо, не може да се откаже, защото аз съм направил нещо, което е супер минимално усилие в сравнение с това, че жената един месец вече е работила на даден проект. И както щяхме да казваме, имаше едно момче в Америка, което не могло да намери с кого да спи в колеж, което е абсолютно правилно на жените да решават дали ще спят с някого или не. И вследствие на отказите на няколко момичета отива и започва да избива момичета на някакво парти. Да ги избива. И след това в интернет се появяват коментари как това момче всъщност, жените може би трябва да спрат да отказват на мъжете. Не, ние сме си собствени наши същества, ние сме хора. Представете ли си, вие да трябваше, скъпи мъже, да бяхте принудени в дадени ситуации да пренебрегнете чувствата си, защото някой се прави на агресивен, защото някой не може да седне на седалката, която му е отредена и трябва да вземе 3 седалки в автобуса, така нареченото в интернет явление men spreading. Знаете за какво става дума. Изглежда като анатомична особеност. Знаете, че не е. И може да правите забележка на всеки, който го прави. Някои хора сигурно не го съзнават. Други просто не се интересуват и да им направите забележка, няма да има значение. Това е мъжката привилегия. Учим мъжете, че те са богове на света. След това имаме привилегията на белите хора. И тя реално започва много отдавна исторически, още с колонизацията на света, така нареченото откриване, географски открития, не знам с какво. Ние, белите хора в Европа, откриваме света. Какво правим? Ние ставаме агресор, ние го завземаме, ние избиваме хората, ние ги тормозим, ние ги превръщаме в роби, ние налагаме нашата култура на тяхната, обявявайки за по някакъв начин по-добра, по-напреднала и така нататък, без изобщо да преценим дали наистина е така, което със сигурност не е било факт. Не сме знаели езика им, приемаме ги за диваци, защото не можем да говорим с тях и какво ли още не. Резултатът от всичко това е, че в наши дни всички имаме много еднаквени религии, много еднаквени ценности и много еднаквено разбиране, че белите хора държат властта. И тъй като ние не можем да се върнем в миналото и да поправим грешката, правилите си, които са решили, че са по-добри от всички тези култури, с които са се срещнали по време на голямото откриване на света и колонизацията, трябва да приемем, че ние като бели хора имаме бяла привилегия. И естествено има различни групи от бели хора, които са по-унеправдани от други, както примерно като говорим за източна Европа, западноевропейците гледат източноевропейците с огромно пренебрежение, защото те не са на тяхното ниво. Ето за това става дума, само че белите хора по същия начин се отнасят към азиатците, се отнасят към черните хора, се отнасят към етносите, които по някакъв начин са по-различни от тях. И това се е стигало до геноцид, стигнало се до нацизма вследствие на това, стигнало се до евгениката, която е не базирана на абсолютно нищо научно. Не се заблуждавайте, хората са от една и съща група, от един и същ вид. Всички сме хора, всички произлизаме от черни хора, след това някои от нас са смесили с неандерталци. Хората в Африка има част от тях, които нямат неандерталски гени, така или иначе. Няма по-добри и по-лоши хора. Всички сме хора. Всички сме от един и същ вид. Няма жени, които искат да се подчиняват, черни хора, които искат да се подчиняват. Няма такова нещо. И да, в момента това, което се случва в щатите, не знам доколко е нещо, което се случва и другаде по света и супер обезпокоително е, защото първият път, когато се случва в щатите, си помислях, добре, ако това се случваше в България, как ще да реагира обществото? И аз лично не съм супер обнадеждена, че щяхме да имаме адекватна реакция. И това са убийствата в момента, които полицията извършва спрямо различни черни хора в щатите, черни мъже конкретно, които не са въоръжени, имат деца, които просто си играят, хора, които пазаруват в магазини, които по някакъв начин не са опасност за никого, хора, които са си вдигнали ръцете и се предават, че биват убивани само защото са черни, само защото са... цялата полиция в Америка почти е бяла и тъй като имат прекалено много оръжие и така нататък.
Самите черни полицаи говорят за това колко често са обискирани, проверяват се постоянно, дали случайно нямат наркотици. Това не се случва на белите полицаи. Там има и разни правила, че трябва да правиш колкото се може повече арести и цялата им война на наркотиците, така нататък. Американската политика е много объркана и по никакъв начин не е нещо, на което трябва да се стремим да подражаваме. За жалост на този етап вече не е, може да е била някаква... Не, всъщност не е била, защото те никога не са приемали различните от тях. Те си държали нашите бели, богати, хетеросексуални, сис мъже по върховете. Yes, всички останали няма значение. Ако тези привилегирована група се чувства добре, значи цялата държава се обявява, че е в някаква златна ера на развитие. Пълни глупости, вредени кипели. Жените как са чувствали по това време? Хомосексуалните хора как са чувствали да са подсъдими реално заради природата си? Смисъл, така. Сега искам да кажа, че да. Няма да подражаваме на американците, да се надяваме, но е много притеснително наистина. Ако се случваше нещо подобно с ромската общност в България, как щяхме да реагираме ние? Щяхме ли да станем на страната на полицаите? Щяхме ли да кажем, ами да, те полицаите вероятно са имали основание да убият детето, което си играе с пластмасов пистолет. Много е страшно и за жалост е явление, което, да, в момента говорим, нали, за измеренията му в щатите, но е нещо, което се случва навсякъде по света с групите от малцинствените етноси. И друго нещо, за което трябва да се говорим, като говорим за бяла привилегия, която прави бялата привилегия на българите, белите българи, супер очевидна, и това е думата цигания. Самия ни език, циганска работа, цигания. Използваме етнически информирани термини, за да изразим неодобрението си към нещо. Сякаш всичко, което тези хора, всичко, което идва от този етнос, по подразбиране е лошо. И изключението е да е добро. Изключението е да не е циганска работа. И защо циганска работа? След това искам да кажа, че е абсолютно недопустимо е да се говори по този начин и е абсолютно недопустимо да имаме такива думи в езика и да си ги разбираме, и да си ги използваме и никой да ни критикува. И тогава, естествено, достигаме до всички тези шеги, които се правят преди няколко дена в сделка или не, някакво предаване, в което се раздават пари. Има псевдо-ром, който говори по различен начин, маскиране, променя му цвета на кожата, има гигантски уши и защо се подиграваме в момента на етноси, на които ни даваме възможност да се развият толкова, колкото ние сме развити? Ние по никакъв начин ние показваме модели за подражание. Защо няма модели за подражание? Защо няма хора, на които да се стремят да приличат? Защо всички роми в телевизията са шега и подигравка и никога не се играят от роми? Абсолютно ужасно. Да, също може да се каже за българските турци. За жалост нямаме и представителство на българските турци в медиите, нямаме модели за подражание, нямаме и необходимото уважение към тия хора. И другото е, че ние дори не ги приемаме за българи. Ние говорим за турци, цигани и българи. Всъщност всички, които имат българско гражданство, са българи по дефиниция. Ако по този начин тръгнем да разделяме, ето американците, примерно, вече от смъти време имат проблем с това. И тази сегрегация, която се получава, е начина, по който сме ги изхвърли да живеят в тези квартали, в които живеят, и през цялото време ги разглеждаме като неспособни на нещо. И да, може някой тук там да е изключение от правилото, обаче останалите са ужасни. Също смесваме тези, които са всъщност извършителите на престъпления, са жертвите на престъпления. Имаме децата, имаме жените в тези квартали, жени, които постоянно някой ги бие, примерно. Имаме агресори. Имаме децата, за които родителите не се грижат, обаче ние мразим и децата по подразбиране, да се мучим да осигурим на всяко дете бъдещето. Възможността да се развива, възможността да преследва щастието си, да живее в свят, в който е уважавано като човек. Възможността да ни бъде карано да краде и така нататък. И това естествено не би трябвало да бъде стереотип, който съществува за тези общества. В крайна сметка, кой иска детето му да бъде изложено на опасност. И на какво са подложени тези майки, за да оставят децата си по този начин? И за какъв по-травматичен стрес става дума? И изобщо цялата работа е страшно заплетена и вероятно дори начинът, по който аз говоря за тях, е изключително неприемлив и грешен и не отразява реалността, но трябва много внимателно да се замислим и да не се мучим през цялото време да хвърляме вина върху някого.
Нека да си помогнем, да си подем ръка и да се развиваме заедно. И ние като привилегированите, ние трябва да го направим съзнателно за тези, които са малцинства, за тези, които са унеправдани поради исторически фактори. И семейни. Но да, най-вече исторически. Защото сегрегация е имало и те хора са били изгонени да живеят там, където живеят. И културата им до ден днешен не е приета. И кои части от културата им са култура, а кои части са престъпление. И по какъв начин се сместват тези неща. Спираме да говорим за това. Въпросът е много, много сложен. Следващото нещо, което ни доказва, съответно, че имаме бяла привилегия е тероризма и факта, че терористите задължително са хора, които не са бели. И не са хора от дадената страна. Тоест, ако нямаш националност и ако нямаш правилен цвят на кожата, може да бъдеш терорист. Ако обаче си от правилната националност и правилен цвят на кожата, ти си просто човек, травмиран, с тежко детство, с психически разстройства и така нататък. Човек, който има нужда от помощ. Не човек, който е масов убиец, само защото е лош, като терористите, които просто искат да тероризират света. Да. Така обсъдихме мъжката привилегия, обсъдихме бялата привилегия. Това, което можем да направим, за да се борим с привилегиите, или по-скоро ние не можем да изцяло да изкореним привилегиите. Няма да стане с заплащане на пари на хората, които са били бивши роби в щатите. Няма да стане с това да платим на ромите, които са били дискриминирани. Това е системно, това е въпрос на толкова столетия вече на дискриминация, че това, което може да направим във всеки един момент, да сме наясно с нашата привилегия, да се можем по някакъв начин да я използваме, за да помогнем на останалите. И освен това да знаем, че не сме по-добри от другите, че сме имали шанс, че сме били привилегировани да имаме тези семейства, да бъдем възпитани по този начин, да живеем в общество, в което сме отгоре и така нататък. И другото нещо, което по принцип се прави в света, е така наречения affirmative action. Не съм съвсем сигурна как се превежда това на български, но става дума за квотите, които се поставят, да има достатъчно представителство на различните малцинства. Малцинството на жидите, което дори не е малцинство. Но много често, когато става дума за квотите, мъжете поставят следния въпрос. Добре, как ще се чувствате, ако знаете, че работата, която сте я получили не заради постиженията си, не заради способностите си, а само заради пола си, защото е имало квоти? Задавам аз контра въпроса на тези хора, които си позволяват да ме питат по този начин. Как се чувстват те да имат работа благодарение на пола си? И да бъдат на мястото, на което са благодарение на цвета на кожата и на пола си и на историята на семейството си, на историята на расата си, на общността си и така нататък. Това ли наричат те тяхна заслуга? И е факт. Във всички общества, че ако имаме равно квалифицирана жена, равно с мъж, хората предпочитат да наемат мъжа и предпочитат да го наемат с абсолютно еднакво сиви. Предпочитат да му дадат по-висока заплата. Как е честно това? Също се отнася и до другите раси. Също се отнася и когато става дума за сексуални ориентации, за които даже нямаме... Мисля, в България казаха, че сега искат да въвеждат закон транс хората да не бъдат дискриминирани, което е чудесно. Но имаме ли закон гей хората да не бъдат дискриминирани? Защото ако го има и продължават да бъдат дискриминирани по начин, по който знаем, че са, оле-ле, този закон явно толкова работи. Ако няма такъв закон, не е ли време да се въведе? За хомосексуалните хора, за транс хората, за интерсекс хората, т.е. хората, които имат несъответствие между хромозоми, полови хромозоми и полови белези и така нататък. Никога не трябва да се дискриминираме. И истината от цялото нещо е: не бъдете привилегировани. И ако в даден смисъл не се дръжте по привилегирован начин, и ако в дадена ситуация сте привилегировани, опитайте се да помогнете на някой друг.
Защото ще ви чуят. Ако бял човек отиде и каже, не се държите правилно с този представител на ромската група, примерно, на ромския етнос. Или не можеш да се отнасяш така към жените, ако си мъж и така нататък. Това помага. И това е начин да използваш привилегията си за добро. Това е за привилегиите. Ако имате някакви въпроси, оставите в коментарите отдолу и ще се чуем следващия път. Чао, чао!